Добър ден! Здравейте всички градинари! Дойде време да ви покажем какво става с разсадите. Тук са ранните домати, които съм насадил на 6 януари. Сортовете са IGG, Kibo. Имам и за проба някои други, да кажем, Сърцето на Албенга, Ръгби и Жинка. И доматите. И долния ред. Чакат до няколко дни да отидат в оранжерията. Сега тук ще ви покажа едно приспособление. Ето фибран, който съм го надупчил. Това е фибран 5 см дебел. Надупчил съм го с 50 мм през 7 мм фрезер и се получило ето това. Да могат чашките да се слагат. Много са устойчиви, много е удобно. Изключително удобно. Ето тук имам кресон, който моята любима жена си слага в салатите. Тук имам бейби спанак, който също слага в салатите, защото сега е на диета и яде само зелени. Започвам да ви показвам пиперите, които съвсем наскоро започнаха да поникват. Това, което още не е поникнало тук, е сорта Пълначко чудо. Той като че ли най-бавно пониква от всички останали сортове. Ето тук е ни средноранни домати. Тук е ни селски пипер, който много бързо поникна. Това са ми средноранните домати, които засях на 8 март. Това е пипер Едита. Ще сменя ъгъла, който съм засял към 8-10 февруари, т.е. в оранжерията. На 6-7 листа вече. Тук имам домати, които са засяти на 25 февруари. Те са един мой сорт, плюс пондероса. Ето това е пондеросата. Другото са един мой сорт. Розов домат чушка, изключително вкусен и малко по-ранен. Ето още от средноранните домати, които в скоро време, да кажем до 5-6 дни, ще преместя в големи кофички. Ето тук пипер, който тръгва да пониква. Ето е така. Ето тук още пипер, който пониква. Това е една бяла маруля, която е много вкусна и много бързо става. Бялата маруля. Ето на какъв етап са доматите, сигурно виждате вече. Формените пъпки. Може би до седмица ще станат на бутони. Това е сорт IGG. И това е IGG. Да може да ги видите, защото писахме във форума за сорт IGG. Това представлява растението. Сега отнем. Ето къде се намирам. На 5-ти етаж в София. Чао!